Нищо да не правите на той дете. Ни косъм да не падне от главата му. Аз искам тъй. Дайте му той. Дайте му тая кесия и пуснете го. Пуснете го да си ходи със здраве. Прощавайте. Млада съм, сгреших. Прощавайте. Ох, Мари, онзи непрокопсаницовия син тръгнал да гони прощутата. Ще я убива. Господ да го убие. Не се посяга на таква сградинка. Ни воде, ни хапе, нито злострува. И къде ходи, къде се явява, я ми кажете. Все около манастирището. Вредето е стоял честния кръст. Изниквал здравец. Зато има толкова много здравец там. Той място е свято. Леля на Бог да я прости е казвала колко пъти, че като отишла веднъж за здравец, видели там една жена с дете в ръце. Света Богородица е. И някому се привижда като жена, а някому като кошута. Кои са тези, дето съдят хората и видят световните работи? Кой им дава сила? Имат ли Господ? Не са ли родени и те от майка и няма ли да умрат като всички хора? Как може да се тегли граница и тъй, дето се случи? Да оставиш гробищата в една държава, а в друга близките на умрелите. Как може да става той, Господи? Как? Кой хвърля брат против брата и син против баща? Защо доброто го няма, злото се шири. Да те подгони мечка, ще срещнеш вълк, да избягаш от оса, змея ще те охари. Няма милост, няма праведно, няма почет. Защо, Господи? Защо?